песничка и тази ми стана малко тъжно, защото пеете за неща, които би трябвало да ги пеят други хора. Тоест пеете за нещо, за което би трябвало ние, по-големите, родителите ви, бабите ви да пеем или да го правим, а вие би трябвало само да ни радвате, да пеете така. Няма песни, които от време на време ни натъжават, но, както се казва, само с вяра, с надежда и с любов не би могла да се живее. Трябва да се живее с много усмивки, с много настроение, с много радост, понеже вие, децата, сте създадени за да ни радвате, за да радвате и себе си, да се веселите и да играете. Съм сигурен, че ще ви е още по-интересно да изпеете една песен във вашия любим ритъм или вашия любим жанр. Сигурен съм, че това е онзи жанр, който се пее така тупото-тапто, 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 тупото-тапто. Как беше? Боре, как е точно ритъма, бе? Така ли е горе-долу? Значи нещо рап ли беше това? Как се казваше? Рап. Ти можеш да пееш рап? Гледам, че си готова за соло. Да. И можеш да пееш рап? Естествено. Ще падна. Абсурд. Айде изпееме някакъв рап с тебе заедно. Да импровизираме, как? Искаш ли да импровизираме един рап за композитора Карадимчев, за маестро Карадимчев? След малко? Не, сега, в този миг. Айде да импровизираме и така да го измислим. Нали можеш да пееш рап? Как започнаха да ти тракат зъбите, се едно, че видя Комчо Вълчо. Хайде, примерно, какво да бъде изречението? Айде да измисли едно изречение за Карадимчев. Борето Карадимчев е най-големият композитор. Искаш ли да го изпеем? Давай. Как ще го почнеш? Почвай? Аз да го почна. Той пък не му върви името, не гледай сега. Борето Карадимчев, той и по-дълго име от моето имаш. Значи, Борето Карадимчев е най-големият композитор. Не върви. Не върви. Виж, той... името му е кофти да се произнася, защото не е важно в крайна краща какво ти е името, важното е това, което пишеш, нали? Няма рима, но е верно, точно така. Така че... не е важно дали можем да го изпеем името, важно е, че от това име са излезли толкова много песни, които са изпети, че просто като ви събера годините на всички вас, още 5 пъти по толкова песни ще се съберат. Боре, мерси. Така. Айде сега вече към по-веселата част, към една рап мелодия или една рап рецепта. Рецепта? Какво ще готвим? Пудинг. Пудинг. Какво е това пудинг на български? Кашкавал? Не, кекс. Нещо такова. Как нещо такова? Не е ли кекс? Баба ти прави ли ти пудинг? Пудинг. Колко страшно звучи. Добре, рап пудинг. Айде. Предлагаме опит прозаичен. Пудинг на пригодките, супер естетичен. Супер естетичен. Супер естетичен. Пудра за 200 грама и пакет масло. Купка крем се получава слага и брашно. 5 гектара взимай бързо и ги прибави. Спуска средно силна фурна